Философията е да се прави прост хляб, без подобрители, без отцветители и без такива неща. Просто да се замесва нещо, което природата ни е дала по най-елементарния начин, да се върнем малко назад, да си го мелиме брашното на камък и да си правим хляба както трябва. Само един истински пътешественик и философ, човек, който изповядва природните правила на живота, само един графичен дизайнер, който се увлича по музика, може да мисли по този начин, нали? Поне така е със Свилен Класанов. Той започва да произвежда истински пълнозърнест хляб преди 3 години по своя рецепта, но с технология известна от древността. И нарича хляба своята първа рожба. За втора смята вегетарианския ресторант, с който не изменя на философията, че човек има нужда от храна, приготвена с любов. А сега ето го и третото детенце на Свилен Класанов. Значи, сега ще ви представим и нашия син Савив, който от малък се е захванал за хляба. Тук хапва хлябец. Той е на 5 месеца, обаче вече има предпочитания. Може би ще стане около светски хлебар. Да, пътешественик. Пътешественик, да. Савив е една думичка, която може би няма пряк превод на български. Или е нещо като вихър. Тоест въртене около себе си, около центъра. Това е Савив, думичка на иврит. Искаме да е такъв какъвто е. Да си расте свободно. Не, имаме много така голяма мечта да направим пътуващо вечи хоум. В смисъл малко да поотрасне той, може би след около година и половина, да стане към 2 годишен, да си вземем един кемпър и да пътуваме по света с него и да готвиме където спрем, каквото има на хората. От малък фактически не пренесаха в Израел. Пренесаха буквалния смисъл, защото тогава не знаехме къде сме, какво сме. Изведнъж сме в нова държава, нов живот, нови приятели. И там отраснахме така като малки, аз и брат ми. От 10 годишен съм бил в Израел. После на 19 години аз започнах моите пътешествия. Първата точка беше Амстердам. Живях около година в Амстердам, после Германия, Ирландия, Филипините съм ходил, Индия съм бил. И така, докато стигнах обратно в България, където чувствам, че е наистина най-голямото и малкото райско кътче на тази земя, където имам желанието да си остана и да си правя тук каквото обичам да правя. Неговата свобода, която така се получи в зародиш от Израел и около светските му пътешествия в света му дадаха така един голям кръгозор на мислене, на упорита работа. И ние често влизаме и в големи такива спорове с него, защото той малко така иска да надбяга сянката си. Разучил съм пазара, да ти кажа. Търсил съм много време и след доста проучване разбрах кои са брашната, качествените брашна и откъде да взимам брашната и как да се смесват, така че да се получи един хубав хляб. Мелиме си пшеницата на камъни и оттам нататък ние взимаме брашното, което е най-хубавото брашно. Сега не за всичко имаме възможност, така да кажем, ръща още няма възможност да я мелиме на камъни. Лека по лека. Ще се върнат и те времена. В Америка днешно време и в Европа брашно, което е мляно на камъни, е 10 пъти по-скъпо от обикновено брашно. Да. Хората са светнали просто. Ма и тук ще дойде това момент. За Свилен и Елисавета най-важното е да поднесат на хората разнообразието, което ни предлага природата.
Като събират в менюто си рецепти от цял свят, те са убедени, показват на всички, че на тази земя сме едно цяло. Добре, пускам ти с звездичка да си кажеш, че е безмърдност. Добре. Правим много чайлове. С всичките чайлове не може да говорим. Билкови, различни миксове, масала също, индийски чай. Напоследък бусилек от новите миксове, бусилек, мурсалски и роза. От последните миксове най-хубавият чай е черен с черен индийско орехче, мляко и мед. Никъде не се предлагат толкова много видове и те се правят не от тези пакетчета. Това си истински билки, които повечето от тях са наистина си брани от такива екологично чисти райони. И си се прави като чай, запарват се, истински чай. Ресторанта е едно прекрасно местенце в София, където човек може да усети атмосферата на свободното, спокойното хранене, да си отдъхне, да пие една чаша чай. Това не е ресторант, това е къща. Да. И като всяка къща, най-важното за къщата е кухнята. Всъщност кухнята е душата на къщата. И при нас душата на къщата е много голяма и много богата. От цял свят. Да. Чайовете са от цял свят. То дори всичко просто се върти около храненето. Храненето просто само събира хората. И много хора идват тук предимно за преживяването. Не е точно само да се нахранят с хубава храна. Всеки ден се готви едно специално меню, което е специфично за деня. И плюс основно